Скъпи приятели, това е брат Франк, който ви говори от Централната мисия в Крефелд, Германия. Аз ви поздравявам в скъпоценното име на Исус Христос, нашият Господ. Това наистина е една привилегия за мен да достигна до всички народи, всички цветове, всички жители на земята. Аз лично имах голямата привилегия в живота ми да служа на Господа. Над 40 години. Посетих над 130 страни и всъщност показах на няколко милиона души пътя към вечният живот, като им показах, че Исус Христос дойде да ни изкупи, проля кръвта си, плати цената и ни примири с Бога. Сега изглежда, че е дошло времето за служение в поучението. И затова ние наричаме нашето служение апостолско-пророческо. Като Божии хора, обърнати към Божието Слово, защото новозаветната църква е създадена върху основата на апостолите и пророците, а Исус Христос е краягълният камък. Тъй като сега ние живеем в близост до завръщането на Христос, всички неща трябва да се върнат до мястото, където те са били в самото начало. Същите учения, същите дарове, същите служения, същите плодове на духа. Всичко трябва да бъде възстановено в поучение и в практика. Точно както новозаветната църква беше в самото начало, така тя трябва да бъде и в самия край. Исус Христос е краягълният камък, но Той също е и алфа, омега и дори цялата главна основа. Той започна и Той ще завърши. Без Него ние сме загубени. И Той не ни донесе религия, но ни донесе вечен живот. Скъпи брати и сестри, скъпи приятели, в това апостолско-пророческо служение ние трябва да споделим с вас Божието Слово, както е писано в Святото Писание. Трябва да ви кажа, че сега, преди завръщането на Христос, всички неща трябва да бъдат възстановени, както те са били в самото начало. Ние също трябва да ви кажем, че всяко семе ражда според вида си. Написано е така в Битие, 1 глава, когато Господ Бог създаде естеството на творението си, всички дървета, всички растения, всичко. Той сложи живот във всяко семе и всяко семе ражда според вида си, дори и до днес. Същите дървета, същите растения, едни и същи плодове, всичко днес в естественото творение е както е било в самия момент, когато Бог е създавал всички неща. Сега можем да направим сравнение между естествената и духовната част. Бог е създал Адам по свой образ и в естественото цялото човечество след Адам идва чрез естествено раждане в този свят. И ако се вгледате в различните раси, по различните континенти, всяка раса, всяко племе ражда според вида си. Европейците раждат европейци, азиатците азиатци, африканците раждат африканци. Това е Божията божествена цел. Всичко да ражда според вида си. Сега ние ще говорим за най-важната част, която е духовната. В Христос Исус
Нашия Господ, Бог, сътвори едно ново начало. Той беше първородният и ние трябва да погледнем в синовността на Бог, в новото начало. Ние трябва да вземем Божието Слово, тъй като там беше обещано още от самото начало точно това. И обещанието се превърна в реалност чрез Исус Христос, нашия Господ. Също така, в Стария Завет Божия Син беше обещан, изкуплението беше обещано, спасението и вечният живот бяха обещание. Но когато времето се изпълни, Святия Дух освети и осени Дева Мария, за да се изпълни обещаното от Божието Слово, и тя вярваше и получи това, което ангел Гавриил каза. Това, което ще се роди от теб, е от Святия Дух. Така че ние разбираме в Исус Христос, Синът на Бог, Всемогъщият направи едно ново начало. Аз ще прочета няколко стиха от различни глави, за да ви покажа, че това, което се опитвам да обясня и да споделя с вас, е истина. В Римляни, 8 глава, 29 и 30 стих четем. Защото, които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Сина му, за да бъде Той първороден между много братя. Едно много важно изявление. И добрата част от него е, че той е истина. Исус Христос, първородният. И ако ние сме родени отново, ние сме синове и дъщери на Бога, и ние ще бъдем в съвършенството, така както Бог е планирал в своя план за спасение, да бъдем по Негов образ и подобие, както Той дойде в нашият имидж и подобие, да плати цената на нашето изкупление. В 30 стих четем: а които предопредели, тях и призова. А които призова, тях и оправда. А които оправда, тях и прослави. Какво да кажем за тези неща? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Трябва да има начало в нашия живот. Естествено, ние се раждаме на този свят и сме деца подвластни на смъртта. Нищо не е сигурно в живота, така както е сигурна смъртта. Затова смъртта е дошла върху целия човешки род. Но тогава Божия Син дойде, плати цената, умря за нас вместо нас, защото в Него беше Божия живот. Той победи смъртта, ада и сатана и възкръсна на третия ден и роди и донесе вечния живот за всички нас. Ето защо, казва Писанието, който има Сина, има вечен живот. В Откровение, глава 1, в стих 5, ние четем за нашия възлюблен Господ и Спасител. И от Исус Христос, който е верният свидетел и първородният от мъртвите и началникът на земните царе, на онзи, който ни възлюби и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си. Това също е един прекрасен пасаж от Божието Слово. Христос, който излезе от мъртвите, след като е победил смъртта, единородният Син,
първородния, който се върна след като победи смъртта и ада в неговото възкресение, нашето възкресение е гарантирано. Неговото отиване на небето, нашето отиване на небето е гарантирано. Онези, които призова, тях и оправда. Тези, които оправда, тях и прослави. В очите на Бога в Христос ние стоим непорочни в присъствието Му. Сега, за да разберем Божия план за спасение, ние трябва да знаем, че има обещание във връзка с първото идване на Христос. Всички, които бяха изпълнени. И има обещание във връзка с второто идване на Христос. Това все още не е изпълнено. Но не само да проповядваме Евангелието, но трябва да се проповядва същото Евангелие като Петър, Павел, Яков, Йоан, същото Евангелие, което е било проповядвано в самото начало. В Откровение, глава 14, стих 6, то е наречено Вечното Евангелие. В Матея, 24 глава, 14 стих, нашия Господ казва: това благовестие на царството не е Евангелие, което е удобно на коя да е църква или деноминация, но истинското, оригиналното слово на Бога, Евангелието на Исус Христос, който е сила за спасение, силата на Бог, който променя тези, които вярват в Христос и го приемат за личен спасител. Едно почти божествено трябва. Ние да споделяме неща, отнасящи се до пророческото писание за последните времена във всяка проповед. Трябва да ви кажа, че завръщането на Христос предстои и то скоро. Ние трябва да споделяме с вас, че ние сега живеем в период, в който библейските пророчества се изпълняват с Израел, с европейската общност, като една последна световна империя, която идва на власт. И ако четете пророк Даниил, 2 глава, 7 стих, последната световна империя, където търговска, религиозна и политическа власт са обединени, ние всички разбираме, че прилича на Римската империя, която на практика се връща на власт отново. Тя трябва да бъде по подобен начин. 30 години преди Христа Римската империя започва. Апостол Павел вече е роден римски гражданин. И сега тя идва отново и по този начин библейските пророчества също така се изпълняват в писанието. Както казва Даниил 2, 7 стих, че тази последна световна сила ще царува над цялата земя. Но в същото време небесният Бог ще установява своето царство. Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля на земята, както е направено в небето. Сега разбираме, че денят на спасението е към края си. Денят на Господа е на път да дойде всеки момент. Четем за деня на Господа в много от писанията, но преди да се докоснем до това, ние трябва да разберем, че, както казах по-рано, всяко семе ражда според вида си. Исус Христос е обещаното семе в Едемската градина, проявеното Слово на Бога като Син на Бога тук при нас на земята. А сега обещаното Слово на Бог е семе, което ние получаваме, и за това, ако ние приемем Божието обещано Слово, Бог ще роди плодове у нас според вида им. Ако погледнем в духовния свят, без да бъда против някого,
защото аз знам по-добре, но вие също разбирате, че не само всяка раса, но всяка църква ражда членове като собствения си вид. Всяка деноминация на земята ражда според вида си и всеки може да прочете собствената си история. Имаме всички различни църковни деноминации. Имаме Римската църква, Англиканската църква, Лютеранската църква. Всички раждат собствения си вид. Но въпреки всичко, в средата на всички тези църкви Исус Христос провъзгласява силни думи. Аз ще съградя моята църква. Аз изкупих моята църква, платих цената на моята църква. И сега аз отивам да завърша моята църква за деня на моето завръщане. След това ние разбираме, че трябва да се върнем към библейският модел. Възлюблени, аз не съм против нито една църква. Нека Бог да благослови всички църкви и всички хора, принадлежащи към различните църкви. Но днес ние не сме загрижени за определена църква. Ако се вгледаме в църковната история, имаше много разделения, много клонове, много съживления и толкова много различни начинания. Но след това, ако погледнем в Словото на Бога, виждаме, че има само една църква на живия Бог. А според 1 Тимотея, 3 глава, стих 15, тази църква на живия Бог е стълбът и основата или подпорка на истината. И ние трябва да се върнем на същата основа, към оригиналното учение на апостолите и възлюблени, както Бог винаги с помощта на някои човешки уста говори своите тайни. Неговата тайна се разкриваше чрез слугите му, пророците. Бог в наше време използва Уилям Бранхам по един много специален начин. Това не бива да бъде остане. Това не трябва да крием от вас. Това е най-важното нещо, което Божиите хора трябва да знаят точно сега. Така както всички хора, които слушаха посланието на Йоан Кръстител, бяха подготвени да срещнат Господ Исус Христос, така сега едно послание излиза, което ще бъде чуто от онези, които принадлежат към невястата Христова, истинската тайна църква, тези, които са семето на Бога, които са приели обещаното слово на Бог в сърцето си и вярват на Бог в тези времена. Така както Йоан Кръстител бе изпратен след това да предвещае идването на Христос, за да подготви пътя, така Уилям Бранхам бе изпратен като човек на Бога, за да подготви второто пришествие на Христос. Основно, за да ни върне отново обратно към самото начало, към истинските библейски учения за божеството, водното кръщение, кръщението в Святия Дух, духовната трапеза, защото всички доктрини на Библията трябва да бъдат възстановени, точно както в Библията, чрез пророк Илия, според Първо царе, 18 глава, който взе 12-те камъни, според 12-те Израилеви племена, така и сега в служението на Илия. Днес се възстановява учението на 12-те апостоли, както е било в самото начало. Така не трябва да се приема леко тези неща, защото всяко семе ражда според вида си. Както споменах, всяка църква, вероизповедание е сеидба на някои семена и ражда според вида си. Но всички истински Божии чеда са семето на Божието Слово.
ако сте чели Лука, 8 глава, 11 стих, нашия Господ казва, Словото е семето. И ако се върнете в Матей 13 глава, стих 37 и 38, там нашият Господ говори за сеяча на доброто семе. И децата на Царството Божие, това са семената, които са поникнали. Всяко семе, което се сее в земята, носи плод според вида си. Животът е в семето и живота на Бог е в Словото на Бога. И ако Божието Слово се сее в душите ни, тогава Святия Дух идва върху нас и изважда животът, който е в Божието Слово, и следователно ние сме родени отново от семето на Божието Слово, както е писано в Яков, 1 глава, 18 стих, а също така и в 1 Петрово, 1 глава, 23 стих. Но най-накрая идваме до точката. Ние трябва да разберем къде всъщност и на кого ние принадлежим. Смятате ли, че просто принадлежим към един народ, континент, страна, църква, или ние сме Божия собственост? Дали Исус Христос е първородният за нас сред много братя? Дали те се отнасят до това, което Той ни казва в Йоанна 20 глава? Аз отивам при моя Отец и вашия Отец, при моя Бог и вашия Бог. Можем ли наистина да се молим Отче наш, който си на небето? Само ако обещаното Слово на Бог е засято в душата ни и Божия Дух роди онзи вечен живот в нас чрез новото раждане. Бог е нашият небесен Отец. В противен случай, Той е само Творец и ние дори може да говорим за Него като Спасител и различни други имена и терминологии. Възлюблени, абсолютно е необходимо за нас да се родим отново. Първо в истинският и правилният начин, не само чрез приемане на религия, дори и християнска религия, но да приемем Христос като наш личен Спасител. И тогава Той ще се прояви в живота ни. Възлюблени, времето е много кратко, завръщането на Христос предстои. Библейските пророчества се изпълняват и възстановяването се провежда. Сега, отново и още веднъж, какъв вид семена са дошли и са посяти у вас? Какъв тип семе е посято в душата ти? Това семена на църква ли са? Семена на деноминация, обесяваща по своя начин Словото на Бог? Или това беше първоначалната обещана дума, Слово на Бог? Словото, което остава за винаги, ние трябва да разберем, че всяко семе ражда според вида си. Ако това е Словото, което става плът в теб, а след това семето на Бог живее в теб и ти си дете на Бог, син или дъщеря на Бог. Така че, моля, не забравяйте да проверите дали сте или не сте. Защото всичките истински Божии чеда са водени от Святия Дух. И Святия Дух ни води в цялата истина и истината е Словото на Бога. Йоанна 17 глава 17 стих. Освети ги чрез истината, Словото ти е истина. Скъпи приятели, скъпи братя и сестри, надявам се, че това не е само брат Франк, който ви говори от мисионерския център в Крефелд, Германия. Надявам се, че разбирате, че това са думи на Господа, който ви говори чрез своето свято Слово.
И този, който има ухо, нека слуша какво говори Духът към църквата. Ще се радвам да ми пишете. Нека Бог да ви благослови. Нека Той да бъде с вас. Нека помазанието на Святия Дух да бъде върху вас. И нека Божието Слово да се разкрива пред вас по един много специален начин, за да видите това, което са видели апостолите, да видите какво са видели пророците, да разбирате чрез божествено откровение Божия план за спасение. Бог да ви благослови и да бъде с вас в Исусовото свято име. Амин.